Ние се опитваме да направим едно дружество, наречено Пенчо Славейков, в град Лайпциг. Една шепа хора сме и господин Красил Фазанов направи пред нас един прекрасен спектакъл. А какво мислите вие? Какво считате, че трябва да правим ние за бъдеще? И така, бихме се радвали просто на вашето мнение. Ами аз мисля, че вие го направихте. Днес вие го направихте. Тоест, вие заработихте заедно с хората, които правят театър, които правят културни събития. Това дружество е нещо като странджата в Хъшо едно време. Това е едно много хубаво топло местенце, където хора, артисти, хора, музиканти ще се чувстват много добре. И аз ви благодаря, че така ме поканихте, че усетих топлината на работата с вас, топлото отношение към нас е това. Благодаря ви от сърце, дързайте, аз мисля, че от това по-хубаво няма. И ние сме искрено благодарни и ще се радваме да ви видим в Лайпциг отново. С удоволствие.